Здравейте, добре дошли в Загреб! Летището в Загреб е много приятно и голямо. Ние обменихме пари на летището, но ако имате възможност, не го правете, защото курсът е много по-лош и губите пари така. Много е удобно, защото цялото летище е направено удобно за пешеходци, за коли, включително и автобус минава оттам. Може да се извикате дори Uber. Uber излиза около 8-9 паунда до центъра на града, но с този автобус 290, то е единствено, който минава оттам. Може да достигнете до центъра супер лесно за около 20 на минутки и е по 6 кони на човек. Веднага се насочихме към нашото Airbnb, понеже жената написа, че е свободно и може да се нанесем и решихме да се оставим багажа. И започваме от нашия коридор, вратата, имаме едно огледало. Тук са написали кога трябва да стръгнем, кога може да чекинем. И тук веднага имаме една баня с душ кабина, която е затворена. Отдавна не съм се купила без вана, така че за мен ще е изцяло голямо удоволствие. Имаме чисти хавли, шампуан, душ гел. Много готино, защото имаме и сешоар. Тук горе има допълнителни хавли, ако искаме, ако не трябва. Тук има дезодоранти, виждам. Като цяло, жената ни писа даже по-рано, че е готово и може да дойдем когато искаме. Имаме мивка, всичко изчистено, изглежда много добре наистина. Един бойлер, обзето някаква нормална баня и влизаме вече в стаята. Имаме дъска за гладене. Имаме, търсиш зарядно. Едно голямо легло. Днес на леглото е огромно. Имаме софа. Сякаш една идея е по-голяма. Майна. Една идея. Тук имаме диван, който изглежда, че е разтегателен. Имаме няколко карамфила. Бар плот с бар столчета, от двете страни има по едно столче. Имаме малка кухня с фурна, котлони, също така има аспиратор, вода и тук имаме един голям телевизор. Ние по принцип телевизия не гледаме, освен ако не ходим някъде. Тази сграда е Хърватско дружество на изкуствата и всяка седмица или месец има различни изложби, както на картини, така и на скулптури. Ние влязохме вътре, но след като видяхме, че вътре има същите неща, които ги има отвън на реално показане, решихме, че не се заслужава да се губим времето. Като цяло сградата е много интересна и изглежда малко по-нетипична, нестандартна. Това е катедралата на Загреб. Тя се намира на 2 минути пеша от центъра. Интересно е, че това беше най-ветровитото място в града и дори да не духа в останалата част на града, там просто духаше супер много вятър. Това е Римска католическа катедрала, която е най-свещената сграда в готически стил на юг от Алпите. Също така е втората по височина сграда в Хърватия. Двете странични кули реално се виждат от всяка точка на града. За съжаление, тази катедрала е в ремонт от март месец 2020 година, тъй като тогава е имало земетресение и е разрушило голяма част от сградата, както и нещата вътре, които са били. Интересен факт е, че вътре има иконописи, които са с глаголица. Тук сме вече в центъра на града, където е по-оживено от останалите места. Това, което ми прави впечатление е, че като цяло населението тук е застаряващо. Основно хората се движат с трамвай вътре в града. Когато излязохме от центъра, видяхме, че използват и автобуси. Решихме да пробваме от уличната храна и това, което те предлагаха, бяха кестени. Въпреки, че преди също сме опитвали кестени само веднъж, то бяха домашни. Просто исках да пробвам нещо различно, нещо интересно. Разхождаме се по тяхната търговска улица и търсим нещо за хапване и намерих ресторант, който имаше много отзиви, че кухнята е добра, обслужването е добро и искахме да пробваме нещо местно. Това е шницел, специалитет в Хърватия. Пиши, че шницел е пълен с шунка и кашкавал беше, нали? Кашкавал, да. Шунка и кашкавал вътре. Още не съм го пробвал. Надявам се да ми хареса. Ще кажем после след като свършим как е било всичко. Изглежда доста понятно. Сърми. Те сърми ги сервират с картофено пюре, много интересно.
Тък му схапнах в този ресторан, в който бяхме. Храната много ни хареса, на Вали също. Не можахме да изядем половината от храната и взехме всъщност за вкъщи. Това ще ни бъде вечерята, след като това е един късен обяд и половината от шницела, беше много вкусен. Сърмите бяха малко по-различни, казаха, че ги правят 50% свинско и 50% телешко месо и почти нямаше ориз вътре. И според мен използват някаква различна подправка от тези, които използваме в България за направата на сърме. Имаше малко по-различен вкус. Като цяло обслужването беше много готино, вътре приличаше на механичка, типично българска механа. Даже нещата, детайлите, покривките приличаха на тези нашите и храната като цяло е много близка до нашата също. Езика също е много близък, така че горе-долу се разбираме, но хората говорят прекрасно английски тук, така че дори да не говорите хърватски, може да говорите на английски. Нещо, което не ни хареса, чат когато ни донесха панерчето с хляб, просто ни го донесха, видяхме, че на другите маси им ги носят и после видяхме в менюто, че едно такова панерче е 5 куни и си казахме, добре, айде, никой не ни е питал, се тая и накрая в сметката са включили 3 такива панерчета и реално цената е 15 куни, въпросът не е в цената, платихме ги, не сме се разправили, просто беше малко, как да кажа? Измама. Измама. Буквално беше, понеже сме туристи и дай да ме излъжат. Да, вече няколко пъти, първо в автобуса, човека ни върна с 11 куни по-малко. А след това, мисля, че на кистен, че човека първо каза 5, после каза да, 15. После, първо каза 5 куни, после видях, че сме туристи, изведнъж цената стана 15 куни. Каза 15. И сега в ресторанта също с този хляб, въпросният беше много вкусен, реално това рокче беше много вкусно. Но пак един такъв момент, където си прекарал много готино и в същото време накрая просто те решават да ти сложат три панерчета с хляб. Anyways, ще го преглътнем това. Просто има една такава нотка на носталгия, дежавю, когато в България дойдат туристи и всеки гледа да ги прецака както може, в момента се чувстваме по същия начин. Сметката в ресторанта излезе 195 куни, като това включва едно основно, реално специалитета на заведението. Имаме една порция сърме, една порция сладко десерт, което си беше чиста наполитанка или наполи, как се казваш на български, не знам, абсолютно същото нещо, но беше много вкусно, крема беше страхотен и три панерчета с хляб с 195 куни, това са колко? 22 паунда, да. Може би към 50 лева, нещо такова. Да, нещо такова. Къде ти харесва на тебе? Къде ти харесва? И там се ближа някаква категория. Много е готина бирата. Това е Карло Вачко. Не знам как го произнася. Да, май да. Така светла бира. Много яко. Ти какво пиеш? Манго мариачи. Може да го пива? Да, да. Сладко е, нали? Да. И алкохол да се усеща. Усеща се. Най-много ми харесва, надявам се да ти махнат монетайза на видеото, че може да се пуши на всякъде вътре. В момента сме в такъв руфтоп ресторант, бар и има готина гледка, въпреки че е малко закрито, но се виждат нали, някои от сградите и е закрито на всякъде с остъкление и може да се пуши вътре, което е много яко. Това супер много не писаш в Англия. И вечерта има супер много хора навън, толкова хора нямаше дори през деня, но това все пак е централната част и се очаква да има повече хора, отколкото в малките улички. Имаше протест срещу яденето на месо и след това се насочихме към нашото Airbnb. Както виждате, сградите са стари навсякъде, крещи соц. Това са соц шадраванчетата в Загреб. И когато минахме през супермаркета, всъщност видяхме, че има топла витрина с най-различна храна. Сега храната не изглежда кой знае колко добре, но все пак ако сте на бюджет и искате да си хапнете нещо, може да се възползвате. Това е много добре, точно след този протест срещу яденето на месо, ние да учим в този магазин. Очаквайте втора част на видеото, абонирайте се за канала и до следващото видео. Чао!